Здравейте на всички и добре дошли в канала The Bulgarian Shinobi. Днес ще говоря за моите 5 любими битки от Наруто. За да бъде малко по-честен листа, няма да включвам първата и втората битка между Наруто и Саске, тъй като смятам, че абсолютно всички са съгласни, че това са две от най-добрите битки, ако не най-добрите битки в цялата серия. На пето място слагам една битка, която смятам, че повечето хора не бих сложили в топ 5 битки, но лично за мен беше страшно емоционална и е първата битка, която успя да ме разплача в поредицата, а това е Чоджи срещу Джиробо. Сега, знам какво ще кажете. Има толкова много по-добри битки, как може да избереш някаква тъпа битка с Чоджи? Лично за мен тази битка удря страшно силно. В Саске Ретривал арка няколко момчета от Коноха тръгват да гонят Саске. И нека ви кажа, Чоджи не е най-добрият приятел на Саске. И все пак той е готов да се жертва, за да спаси своите приятели, които в същото време се опитват да спасят някакво момче, което дори не му е приятел, а просто от неговото село. Цялото нещо с тези хапчета, че може да умре, че клана му рядко ги използва и това, че успява да победи Джиробо, който смятахме, че е непобедим от Генин по това време. Най-вече сцената на края, когато Чоджи е на прага на силите си, стига до дървото, където те са издялкали: "Хей, Чоджи, нали, ела след нас, вярваме в тебе, радваме се, че се справи нещо, торът, не съм сигурен точно какво писаха." Но тази част, където е просто сяда до дървото и умира, е... Вау! В тази арка Неджи, Киба и Шикамаро правят почти същото след това, но някакси там не ме удари толкова силно. Не знам дали защото Чоджи беше първи или защото не ми пукаше толкова за другите герои, но да, тази битка остава като една от любимите им битки в Наруто. Втората битка съм сигурен, че няма да изненада никой и това е Гара срещу Рок Ли. Има ли нужда въобще да ви обяснявам защо тази битка е толкова готина? Като започнем от драматичното пускане на тежестите, от това, че Рок Ли е човек, който не може да ползва нинджуцу и той смаза от бой човека, който никой не може да докосне. След това използва портите, които се появяват за пръв път по това време и бяха страшно готини, когато ги видиш в действие. И накрая сцената, където Гай слиза да спре пясъка на Гара и Рок Ли се изправя в безсъзнание да се бие с счупен крак. Всъщност майка ми е гледала малкия Наруто преди години и преди няколко седмици нещо си говорихме с нея и тя каза: "Аз единственото нещо, което си спомням в малкия Наруто, беше с един спясък и един дето тича много бързо." Смятайте, че човек, който въобще не е инвестиран в Наруто като поредица, все пак харесва толкова много битката, че я помни години след това. На трето място поставям Мадара срещу Шиноби армията. Не нашата армия, а армията от четвъртата Шиноби война. И да, технически не цялата армия ми е само една дивизия, но все пак. Мадара е герой, който страшно дълго време се билдъпва колко ще бъде готин и колко ще бъде силен. По едно време мислихме, че е Тоби, после разбрахме, че не е Тоби. И когато се появява най-сетне, виждаме Мадара, жив, готов да смели всички пред него. Минава през дивизията, избива стотици, по едно време даже хваща един кунай с бомба, отлепя бомбата и я лепи на някой, рита го в други хора, той гръмва, просто е страшно готина. Малко след това, макар че може да не го борите от битката, използва метеорите, използва Ринегана за пръв път, просто ги смазва от бой. Със сигурност това е едно от най-доброто тайджуцу, което е анимирано в Наруто. На второ място е битка от Боруто, която се случва след 215 епизод, така че ако не сте гледали оттам и не искате спойлери, може да скипнете до това време, където да видите първата битка. Естествено, на второ място е Наруто срещу Ишики. Какво мога да кажа за тази битка? Със сигурност това е върхът на Боруто анимето и на Боруто мангата за сега. Не е имало по-готин момент. Много добре анимирана битка, която също така те ангажира емоционално, тъй като през цялото време си мислиш, че Наруто ще умре. И естествено накрая разбираш, че Курама ще умре, което въобще не те облегчава, все пак Курама умира. Също така смятам, че тази битка е уникална спрямо останалите битки в поредицата, тъй като Ишики е достатъчно силен да победи Наруто по принцип, но в момента е отслабен и Наруто има способност малко по малко да скъсява живота му. Наруто няма средствата или силата да победи Ишики с един или два или три или пет удара, такива супер силни, а трябва малко по малко да скъси живота му, което го прави много по-различно спрямо останалите битки. През цялото време Наруто е супер сериозен и не трябва да говори, за да не хаби никаква енергия и това те ангажира все повече и повече в битката. Причината, поради която тази битка не е на първо място, е само една и това е, че Саске от друга страна не получи такъв бъв като Наруто преди да загуби силите си, а Саске просто загуби силите си. Макар и да не съм най-големия Саске фен, ми беше тъпо, че трябваше да са равни през цялото време и накрая Наруто стана толкова по-силен за един момент, а Саске не. И само заради тази причина тази битка е на второ, а не на първо място. Любимата ми битка в Наруто е Наруто срещу Пейн. Защо? Битката е супер важна за историята и зрителя е страшно ангажиран към нея емоционално, тъй като преди това сме загубили Джирая, учителят на Наруто, точно от Пейн, който е миналия му ученик. След това Пейн идва унищожава цялото село на Наруто. Имайте предвид, че през това време хората от селото или не харесват, или са безразлични към Наруто.
Това естествено се променя след битката, след като той става героят на селото. И някак си това е битката, с която Наруто печели любовта на селото, която ще продължи много дълго занапред. Наруто се появява страшно драматично с жабите и в началото не използва никаква сила от Курама, използва само Сейдж Мод, до момента в който не е прилепен към земята и Пейн наранява Хината. В този момент битката се променя напълно. Наруто се разгневява супер много. Анимацията става супер разтеглена, супер бърза и супер динамична, което смятам, че е точно начина, по който трябва да опишеш колко ядосан е Пейн и колко ядосан е Наруто. Това според мен показва как и двамата удрят и използват всяка способности без да мислят, просто защото искат да убият другия възможно най-бързо. И затова това ми е любимата битка в Наруто. Хаштаг бонус. Да, аз съм Слави от The Clashers. Битки, които много харесвам и почти вляваха в листа, но не точно, са Саске срещу Итачи, Какаши срещу Обито, Мадара срещу Гай с 8-те порти и Боруто срещу Боро. Всички от тези битки имат своите плюсове и минуси, просто не вляваха в моите топ 5. Напишете долу в коментарите кои са вашите топ 5 битки и напишете защо. Ще ни бъде интересно да ги прочета, това беше от мене и до скоро.